Това бяха нашите полуфиналисти и сега е време за вашето решение. Вие решавате кой от тях заслужава да участва в борбата за 50 000 лева и да заслужи признанието талант на България. Всички номера за гласуване на днешните полуфиналисти са публикувани на страницата ни във Фейсбук. А сега ще посрещнем първите ни гости тази вечер. Те идват от Украйна и ще представят шоу, създадено специално за нашата сцена. Аплодисменти за треньорите Костя Вечерески и Роман Блашкив. Роман Блашкив. Той Роман става, но сега ще видите с малко на сцената. От International Dance Academy 360 и музикантите Светослав Козмо Неделчев и Санчар Сапаев. Моля вашите аплодисменти. Да.